Вие гледате Свободна зона. Продължавам разговора с господин Димитрин Вичев за символа Борис Немцов и голямото разделение на България. Преди да продължим с нашите въпроси, да отговорим на този зрител, който се интересуваше от финансирането. Да. Когато едно финансиране от чужда държава е насочено срещу интересите на тази държава, то трябва да бъде преследвано съгласно закона. Българският закон не позволява български политически партии да бъдат финансирани от чужди държави. Ако една фондация е американска, западноевропейска и финансира проекти от България, то няма нищо лошо. Стига да не бъдат насочени срещу основните ценности на нашето общество. А те са свобода, правата на човека и нашият избор, който, за съжаление, не предполага, че трябва да го браниме, а това е европейското ни бъдеще и евроатлантическата сигурност на нашата страна. Така че аз разбирам намека на господина. Действително чета във вестниците, че има фондация Америка за България, която е давала на една българска или две български и други фондации по някакви проекти. Аз мога да отговарям за себе си. Нямаме нищо общо с никоя фондация, с никоя партия. Така отговарям на този въпрос. Но не приемам, пак повтарям, обществени прояви, митинги, шествия да бъдат организирани от чужда държава на българска територия, в която явно да бъдат посочени исканията за промяна на българското законодателство. Това недвусмислено искане, призив за излизане от НАТО е категорична руска политическа заявка, най-малкото защото е в пълен синхрон с руски външнополитически интереси. Дори да приемем, че ако принципите на плурализма и свободата на словото допускат да се говори, моето мнение, например, е, че имат право да говорят за това. Нека да говорят. Въпросът обаче е, че трябва да има достатъчно устойчиво демократично изграждане в България на демократична култура. Аз, например, смятам, че ако членството на България в Европейския съюз, а пък защо и не преди това в НАТО, беше направено с референдум, но референдум, зад който да застанат просветени политически сили, които да отстояват тази позиция, нямаше да има нищо по-европейско като израз на отношение и като подкрепа за новото качество на сигурност. А българският политически елит, и това е обяснимо, защото лидер на БСП по това време беше Георги Първанов. Премиер след това стана Симеон Сакскобургготски. Не бяха уверени и не бяха смели политици. А и когато Първанов стана президент, евроатлантическата ориентация на България по негово време беше по-скоро плакатна, отколкото по същество. Как един човек, който пишеше на Слободан Милошевич, скъпи другарю Милошевич, след това изведнъж да му имаш доверие като на Атлантик. Беше просто безумно. Аз си обяснявам, че в момента даването на гласност на толкова крещящи позиции, не само от кръга около русофили или около руската националистическа партия, наречена Атака, но и наред те наречени политолози, експерти, журналисти, които гледаме в сутрешни и вечерни предавания по телевизията, не е случайна. Преди няколко седмици и месеци четох програмната декларация на те нареченото генералско движение в БСП, което се появи след разгрома на Жан Виденов през 1998 година. Ако видите, там има прелюбопитни генерали, журналисти, банкери, финансисти, които са в това движение. Още тогава те казват,
че подкрепят евроатлантическото бъдеще на България. От този момент, на практика, защото около това генералско движение мнозина анализатори считат, че се формира тъй нареченото българско задкулисие, което на практика прави политически инженеринг, създава нови политически структури или изважда от нефталина някои са политици. Например, се смята, че идването на царя е точно от тази група. Също и появяването на Бойко Борисов на политическата сцена. Интересното е, че днес ние не виждаме от ярките представители на политическия живот в България през последните 25 години или през последните 15, хайде от 2000 година, които ясно и недвусмислено да застанат и да кажат, че те подкрепят, препотвърждават и категорично застават за българския избор и път като лоялен, сигурен съюзник в Европейския съюз и НАТО. Напротив, ние виждаме господин Първанов в една разкрачена позиция, неуверен. Господин Бойко Борисов, никой не го е чул да каже нещо по този въпрос. Това не е никак случайно. Аз имах удоволствието да бъда в една партия съм членувал, господин Коритаров, и това е Българската социал-демократическа партия от нейното възобновяване в края на 1989 година и бях избран от членовете на тази партия за заместник-председател на доктор Диртлиев. И бях от 1991 до 1994 година. Защо казвам това? Казвам го, защото България би била абсолютно различна. Ако през 90-та година имахме и 91 година не президент, уважаемия царство му небесно Желю Желев, а беше Петър Диртлиев. Ние щяхме да имаме една друга България. Защото хора, които сме минали през мъченията, през ада, през пъкъла, през затворите, само ние можем да прецениме и да знаеме, че не трябва повече това страдание да го има. Никой. Ние не искаме мъст. И още нещо. Доктор Диртлиев казваше така: в името на България, ако е необходимо, ще жертвам и партията си. Аз не виждам нито господин Борисов, нито господин Първанов, нито господин Миков, който да излезе и в името на България да жертва бъдещето на своята партия. Напротив, аз виждам, да речем, БСП в една изключително разтеглена стойка. Между изток и между запад. Между комунистическото минало и европейското бъдеще. Не е разтеглена изтока, я тегли много силно БСП и почти е погълнал. Тя в момента се бори заедно с Атака за един електорат от хора в голямата си част. И ще загуби тази битка. И ще загуби битката, ще загуби от Атака. Едновременно с това ще загуби трохичките евроатлантизъм, които бяха подхвърлени около нея. И така БСП ще поеме... Могат и да се обединят с Атака и да се оформи една нова национал-социалистическа партия. Те горе-долу натам върват. Имаме двама зрители, нека да ги чуем. Кратки въпроси, моля, и се връщаме в студиото. Добър вечер. Слушаме ви. Във връзка с преименуването на Свети Александър Невски. Да. Не знам дали знаете, вашия събеседник добре се сети за 1916 година, но след бомбардировката на Варна и разсипването и от руската ескадра, в Народното събрание се провеждат последователно две среднощни заседания. Отворете стенограмите и ще ги видите. В едното се приема закона за въвеждане на Григорианския календар, а в следващото се приема преименуване на храма до парламента в Свети апостолник Кирил и Методий. Естествено, този закон след това е отменен по времето на Стамболийски и възвърнато старото име. И след освещаването на храма по-късно от Българската църква, това вече не може да стане без решението на самата църква. Така че и двамата трябва малко да се коригирате по тия въпроси. Значи, относно националния празник 22 септември, спомнете си, че вашия приятел
и съвипускник, може би, от руската гимназия Васил Михайлов внесе на 9 септември 1994 година проекто Закон за националните символи, в което това се коментираше. Да, вярно е това. Вярно е, много се радвам за това припомняне. Да чуем следващия ни зрител. Добър вечер. Добър вечер. Живял съм в Русия и съм много радостен, че вашия гост е запознат с руската душевност и култура. Обикновеният руснак много добре подчерта, господина е гостоприемен, всичко. Обаче путинизма, и бях се обадил в едно предаване, че Путин е сянката на Андропов. Имах предвид това, че по времето Горбачов, като беше президент на Русия, аз бях там и наблюдавах много добре предаванията руските. Той стоеше на 2-3 метра покрай Горбачов, като охрана ли, не знам от бяха, просто не мога да се спомня. Но те още от тогава го подготвяха за такъв фашизоид, да бъде ръководител на тази велика държава и объркаха наистина душевността на този народ с имперски такива мисли и както едно време им пускаха за войни, манипулират ги с една дума. То исках да кажа и благодаря на вашия гост и кънете по-често да се говори, че руският човек има голяма душевност и душа, но управляващите са готвени от тъмни сили и за това ние сме на това дередже. Благодаря ви за това обаждане. Извинявам се, имаме си същия Путин. Бойко също беше в охраната на царя. Само, че мисля, че грешите. Путин не е бил охрана на Горбачов. Той беше също охрана на царя нашия. Добре, благодаря ви за господин Борисов. Да, наистина бил е охрана, но Владимир Путин не е бил охрана. Все пак, нека да бъдем прецизни. Да се върнем обаче към Борис Немцов. Каква е рецепцията на тази личност в България? Освен на хората, подписали се в тази траурна книга, която е пред вас. Да, ние направихме специална траурна книга, като на 1 и 2 март десетки български граждани пред базиликата Света София написаха прочувствени думи до майката на Борис и утре или други ден ще я изпратиме до семейството му и то ще стане чрез, вероятно, че рецепта на Сахаров. Погледна и да... И аз бих искал също да напишете нещо. Се. Борис Немцов е човек, с когото сме говорили и господин Коретаров, е човек, който наистина... Той е изключително интересна личност, много жив. Днес по Радио Свобода в телевизионния вариант давах архивни кадри в своя дом, как посреща журналисти, как разговаря с тях. Той е изключително жив, жизнен човек. Прочетох наскоро последното му интервю в едно българско списание от месец ноември, Клуб Z. И там има много интересни неща, които той казва не само за путинския режим, но и за нас, българите. Казва така: да, по момента руснаците живеяха по-добре. Защото когато аз бях заместник министър-председател и Елце беше президент, долара, един барел петрол беше $10, а в момента над 100. Сега, когато падна на $50, вече се вижда, че приходите в бюджета на Русия не са такива и руският народ не може да се ползва от тези благини. Да. За Борис Немцов, той се обръща към нас, българите, и казва така: представете си, че нямате телевизии самостоятелни в България, нямате радиостанции, нямате интернет, имате само 3 канала. Първи руски, имате Русия или Live News. Само за 2 седмици вие ще подлудеете. В момента се извършва огромно облъчване, зомбиране на огромни маси от руският народ. Те са опиянени, че Крим е вземат. Въобще те не се притесняват. Им се е полагал. Той им се е полагал. Това било изконна руска територия. Каква е изконна руска територия? Само 120-30 години. А кримските татари, българите по Втората световна война, която Сталин ги е разселвал и умишлено е заселвал на тази територия руснаци. И какъв референдум? Това си е анексиране. Може ли за 10 дни да се направи референдум?
силово, с зелени човечета, с автомати, това не е демокрация. Или по същия начин някакви националистически образования, терористични, лугански народни републики и Донецки народни републики. Да. Благодаря. После и ще се обърна и към вашия екип, който желая също да напише. Борис Немцов каза още нещо. Вие, българите, сте избрали своя път и той е с Европейския съюз. Дръжте този път. Не се карайте с Русия. Тя е непредсказуема. Но търсете своя интерес. Ако ви е изгодно да правите Южен поток, правете го. Ако не ви е изгодно, не го правете. И трябва да бъдем солидарни с санкциите, които наложи Европейския съюз. И тук още една голяма заблуда. В голям дефицит са българските медии и журналисти. Много по-мощни са тъй наречените кремалофили, путинофили, така миловидно наричащи се русофили. Българите остават с впечатление, че руснаците нямат гръцки портокали, датско месо, нямат стоки хранителни, защото Европейския съюз е наложил санкции. Не скъпи сънародници. Европейския съюз, включително и България, наложи санкции на една група олигарси около Путин, около хора, които бяха мотора на тази експанзия, на тази агресия срещу Украйна. А Путин реши да накаже Европейския съюз, като въведе санкции, за да не се купуват хранителни стоки от Европейския съюз. И Немцов каза в едно от последните си интервюта: и сега европейците си купуват евтини храни, а ние, руснаците, скъпи и по-прескъпи. Заради това, тъй като Путин е абсолютно непредсказуем, понякога се упреква Запада, че е твърде бавен, твърде муден, но вече от него е най-близък кръг хора е казано. Беше казано публично, че те имат ядрени ракети и че няма да се поколебаят да ги изстрелят. И то знаете ли срещу какво? Примерно едно предложение, едно от санкциите, а санкциите имат възпиращ ефект. Просто Путин да спре да напада съседни държави. Грузия, Украйна, утре може да иска Молдова. Санкциите са начин той да бъде обуздан. И ето пак връщам се на Немцов. Той казва така: нито украинците, нито вие, българите, ще можете да махнете режима на Путин. Това ще го направим и ние, руснаците. И това ще стане много скоро. Ето с тези неща той беше опасен. И заради това какво можем да помогнем? Ние можем да помогнем на руския народ, към който храниме добри чувства, като към всеки един народ и към него още повече, но по същия начин и към украинския, и към финландския, и полския, естонския, и литовския, защото те също са умирали по българските земи. Руската империя не са били само руснаци. Немци, поляци, финландци, те са били част и по същия начин са били тук и са воювали. Един от другите ярки лица на опозиционер-демократ Гари Каспаров тези дни беше цитиран да казва: само с въстание може да бъде свален режима на Путин. Да, те по този начин си противоречаха. Каспаров каза в първите му изявления, след като научи за смъртта на Немцов, каза така: ние не бяхме съгласни с Борис. Имахме противоречие. Той смяташе, че може по мирен начин, чрез избори. Аз смятам, че това може да стане само чрез революция. Между другото, Борис Березовски, с когото също много често разговаряхме, докато беше сред нас, казваше същото: само с революция може да бъде свален режима на Путин. Но да се върне, понеже сигурно остава малко време, питаха доста хора, казаха: добре, кой има интерес от убийството на Борис Немцов? Путин ли го уби? Не е необходимо Путин да го убие. Не е необходимо даже той да поръча такова нещо. Нито ще се открият убийци, нито ще се разбере кой е поръчителя. Мен ме смущава факта. Кое позволи да се извърши такова нагло убийство в 11:30 на моста на 200 метра от Кремълските стени? Цялата тази атмосфера на страх и на омраза. Това оправдава
по абстрактен начин режима на Путин. Този режим има наглостта днес да прати свои представители на погребението на Немцов. Аз обаче бих казал нещо друго. На въпроса кой има интерес. Помните ли вие кой уби Зелимхан Яндарбиев в Доха? Кой го уби? Двама офицери от ГРУ. Доказано, че са такива, защото камерите на много добре технологично оборудвания град Доха ги бяха заснели. Те бяха задържани, бяха осъдени на доживотен затвор и само много висшата дипломация на равнище Путин и емир на Катар направи така, че двамата убийци руски бяха не просто освободени, а в Москва ги посрещнаха на червен килим. Да. Значи имаме доказано политическо убийство с участие на руски офицери от ГРУ. ГРУ? Кой уби Литвиненко? С плутоний? Така. Кой може с полоний 210 да убива? Може би това е някаква криминална улична банда. Не. Абсурд. Така че отстраняват символи, отстраняват по много особен начин. Погледнете го като перспектива историческа. Гръбнака на руската алтернативна демократична съпротива. Аслан Масхадов, Зелимхан Яндарбиев по чеченска линия, Ана Политковска, Александър Литвиненко, Березовски, който да. Странни обстоятелства. Разбирате ли, това е нещо, което има и като капак последния Немцов. Кой е Немцов? Немцов беше човека, който подготвяше най-преките доказателства за прякото руско участие в дестабилизацията на източна Украйна, които щяха да послужат като ключов аргумент за затягане на санкциите срещу режима. Да, точно така. Нали така? Точно така. Кой има интерес да отстрани такъв човек? Естествено режима, хората около него. Но аз сега се сетих, преди седмица имаше един грандиозен, организиран от Кремъл с 30 000 стройни редици с знамена, те наречени антимайдан. Пуснах си в YouTube, има кадри от водещите и видях, представих си, то се вижда. Само кадрите от Нюрнберг, от маршовете, от факелните шествия от нацистските на конгреси. нацистките беше само цвета, но пак червеното така ехтеше. И видях още нещо. Те наречените байкове, мотоциклетистите. Да. Знаят ли нашите зрители, че в Русия открито се рекламира тъй нареченото движение на нощните вълци? Нощните вълци, на мене асоциативно ми говори за сивите вълци в Турция и Мехмет Али Акджа. Нощните вълци, които се представят за рокерска група, която има страшно много поделение, имат и в България. Съвсем не случайно с рокери пред президентството преди седмица излязоха. Това са свързани около българските руски националистически служби. Тези нощни вълци имат свой лидер със странното име Хирурга. И този хирург миналата година беше награден от Путин лично с най-висшите ордени и награди на Русия. Българин? Хирурга, не, руснак. Хирурга. Няма име, Петров, Иванович. Хирурга. И така е в ТАСС, в документите. Ето такива сили. Също и изключително национал-социалистическо групи има. В интернет може да видите стотици руснаци с поздрав хитлеристки. Русия, путинска, прави това, което направи Хитлер. Хитлер завзе 1938 година Судетската област, като каза, че това е изконна територия на Германия. Крим е същото. Крим е абсолютно същото. После направи аншлуса с Австрия. Русия, Путинова, иска да направи това с Украйна. И тук въпросът не е чисто националистически. В края на краищата Путин не иска Европа, не иска европейските ценности. И европейските ценности и руските са коренно различни. Руските ценности са
Държавата е над всичко, човека е нищо. Да. В името на държавата може да се жертва всеки човек. Европейската ценностна система е друго. Човекът, правата на човека са най-висшето благо на обществото. Благодаря ви за участието. Димитрин Вичев беше мой гост, човекът, който организира акциите на българската общественост, стоп на кремълската агресия срещу Украйна, свобода на Надя Савченко и в памет на Борис Немцов. С него разговаряхме за символа Немцов и за голямото българско разделение, породено от влиянието и интервенцията на руския нацизъм чрез неговите пипала и в България. След няколко минути останете с новините на TV+ и с девиза на предаването ни "Пещерата прави свободата".